Албена Алексиева губи напълно зрението си, когато е на 13 години. Вече като възрастен човек получава първото си куче водач. Въпреки че винаги е имала подкрепата на близките си, то променя изцяло живота й. Никога не съм била затворник на слепотата си, нека така да го кажа. Каквото съм искала, съм успявала да го направя с тях на помощ, с помощта на приятелите си, но откакто взех първото си куче водач, аз се природих буквално, защото за една година успях да започна да реализирам толкова планове и мечти, които съм отлагала цял живот преди това, защото ми е трябвало екстра подкрепа, повече време, повече регулярно водене някъде. С кучето водач изведнъж получаваш независима мобилност. Неведнъж кучетата й са й спасявали живота. Едно от кучетата ми отказа категорично да продължи напред по обичайния ни път в центъра на града. В една ранна утрин аз не можех да разбера защо, какво става. Просто спрях и изчаках да попитам гражданите, защо кучето ми прави активно неподчинение. На командата напред, то ме завърта кръгом и иска да се върнем там, откъдето сме дошли, а не да продължим напред, както аз искам. И се оказа, че предния ден на това място са направили огромен изкоп, който въобще нито е маркиран, нито е обозначен. И всъщност с това свое активно неподчинение кучето ме спаси от падане в този изкоп. Днес Албена споделя дните си с 9-годишния лабрадор Мартин. За нея той е не само най-добър приятел, но и верен партньор във всичко. Кучето е на разположение 24 часа в денонощието, него никога не го боли глава, не му пречи дъжда или това, че 2 часа през нощта. Той гарантира моята сигурност на пътя. Той решава откъде е най-удобно да заобиколим, в кой момент аз трябва да взема решение за вида на препятствието и как да го преодолеем. А в дома той просто е присъствието, без което на мен ми е некомфортно. Дори през нощта, ако стана да пия вода и се забавя в кухнята, той идва да провери. Добре ли съм? Защо ме няма? Когато изпусна някакъв предмет, с умението си да апортира, той много ме улеснява, не ми се налага да го търся. Нито когато съм изпуснала нещо на улицата, бастун, ключове, ръкавици, нито пък ако изпусна вкъщи нещо, примерно един картоф, един лук. Той просто го намира и ми го апортира в ръцете. Не знам как да кажа, за мен той е част от мен. За да придобие тези умения, Мартин е преминал през специално обучение. В момента Уитни се готви също да бъде в служба на незрящ човек. Уитни е едно младо, много енергично куче с огромно желание за работа и наистина много добре се справя. Вече от 4 месеца работим заедно и мисля, че за 4 месеца доста добре е напреднала. Доскоро 2-годишната лабрадорка е била отглеждана с много любов в приемно семейство. Едно куче водач започва обучението си някъде около 3-месечна възраст, като се настанява в приемно семейство. Работата на приемните семейства е да социализират кучето, да го обучат на домашно послушание, на домашни навици, как да се държи вкъщи, да свикне с околната градска среда, да може да се качва спокойно и да слиза във всякакъв вид транспорт, да не се притеснява от шумове. Общо взето социализацията на нашите кучета в ранния им етап до 1 годишна възраст е работа на приемните ни семейства. Четириногите асистенти са тренирани да откликват на всички нужди на стопаните си. За да бъдат в добра форма обаче, те също имат своите потребности. От фондация Очи на 4 лапи отскоро имат партньор, който им подава ръка за пълноценното хранене на техните любимци. Кучето има режим на разходки, режим на почивка и режим на хранене. Започнахме да храним кучетата си с пюрина проплан, защото качественото хранене на кучетата е много важна част от добрата им кондиция, от личното здраве, от хубавия външен вид.
въобще много важен елемент от обучението и отглеждането на служебното куче. Албена и всички треньори работят всеотдайно, за да може повече хора в нужда да получат своя незаменим другар на 4 лапи. Съвсем скоро се дипломира стотното ни куче, което е куче-асистент и е стотното като брой дипломирани от нас кучета водачи и асистенти, откакто въобще училището за кучета водачи и асистенти работи. Така че ние имаме своеобразен празник.